Здравейте, аз съм на GamesBG и днес ще поговорим малко за Gang Beast. Сам съм, други няма при мене. И отдолу в описанието ще има отде да си я дръпнете безплатно. Защото това пълната потия някой да си я вземи, защото като има безплатна няма смисъл. И какво да ви кажа? Някой ден ще направя анбоксинг на джойстика ми. Защото те ми го подариха вчера. Аз в момента джиткам с него. Не мога му свикна малко. И някой ден може да заснема клип с пак някой приятел. Надявам се да стане по-скоро. Ще гледам по-късно да го направим, за да го кача без преработка. Защото просто трябва да се дърпам пак на ново кантасията. Опа. На ново кантасията. Сега съм с слушалките. Направих им анбоксинг, само че не съм го качил. Те са от бая отдавна. Бая. Няма седмица. Има седмица. И тая Gang Beast е много забавна игра. Аз имам и най-новата версия. Най-новата е за двама, само че един трябва да е с джойстик някакъв друг. А моя не става. И на един приятел и неговия не става и просто няма как да играем. И какво да ви кажа? Аре бе! Предлагайте някои игри за джиткане. Каквито и да са, може и мултиплеер. Може и на GTA 5, ама няма да е сега скоро. Аре бе. Няма да е сега скоро, защото просто процесора ми е двоядрен, аз искам 4 ядрен. Сега съм събрал към 100 лева. Ама за Коледа съм обещал много подаръци да давам на мои приятели. Така че няма да стане работата. Поне на един приятел и за едни други приятели ще им дам по един-два подарка. И съм си заделил пари и започвам на нулата. Така че няма скоро време да го купувам. Може и скоро да го купа. Не знам. В момента мога да кажа, че нямам никакви пари, защото имам към 79 лева. Горе-долу. Долу-горе. Оп. Просто не знам. Много ми се играе с джойстика, ама не знам на коя игра да играя. На никой няма да му се гледа, само е така си скачам, така е. Заради това няма да го правя дълъг. Оф. Абе, направо без да снимам после, може да поджиткам малко така. Защото няма кой го гледа, като рипам тук. И джойстика е много готин. Не е Sony, а е Skionix. Skionix. Вместо Sony, Skionix. Skionix. Добър е с 15 копчета и 2 такива аналога. Какво да ви кажа, удобно е. Не е някакъв скъп, не знам колко, сигурно е скъп, защото той ми е подарък. Аз не знам колко пари е. Никой не се сети да ми каже, а и аз не се сетих да питам. Той ми е от вчера, така че може би утре или някой друг ден ще му направим анбоксинг. Аре, може в сряда. Защото в сряда ще хода на Пазарджик, защото имам работа. Малка работа. И няма да хода на занималния да пиша домашни простоти. Може и да напиша набързо. Демек означава да припиша набързо. Какво да ви кажа? Надявам се добре се чувам с слушалките. Да видя. Мале! Чак пребледнях. Изведнъж си помислих, че съм изключил микрофона на слушалките. И ще ги кача, може би заедно и клипа на анбоксинг на слушалките и на това. И на джойстика. Заедно може да ги кача.
А и ако искате, може и на GTA 5 да направя анбоксинг. Ако искате. Гличнах се. Каква изплю? Летвата. Не. Атка. Не. Майко. Искам летва. Не. Край летвата падна. Шайзвата. Ето взех си летва. Атка. Ги пих летвата. Не знам просто на коя игра да снимам клип. Бъгнах се. Аре, скачай. Помощ! Не знам, чуда се. Първо този клип ще го кача и после ще кача един друг. Дали искате да кача един друг клип, където аз играя и MaGamesBG и Лайка Добри. Играем Gang Beast, ама много събни има. Май беше 1 час, май. Не мога да сета. Ако искате вие, тогава ще го кача. Ако искате. Не съм изобщо добър от джойстика. Рипам, ама пак не съм много добър. Упс. Аре бе. Се бъркам лява и дясна ръка. Оле. Опа. Упс. Аре бе. Надявам се добре се чувам от микрофона. На 100% би трябвало добре се чувам. Ма все пак не знам. Аре бе. Не знам как се чувам. Ще гледам по-късичък да го направя. Още сега веднага го качвам. Без преработки, без тортии. И такива екстри. Няма смисъл просто. Опс. Не знам на коя игра да играя. Не знам. Сега като се качи клипа, напишете на някоя игра да играя. Ако искате на GTA 5, няма проблеми, ще има на GTA 5, само че може да лаги. Не може, ами ще лаги. Не знам колко по-точно, ама ще лаги. Ко да ви кажа, ще лаги. Мале сега, ако тък му запиша клипа и тръгвам да го проверявам и накрая виждам, че микрофона е изключен. Sad face. Аре бе. Това ще бъде. Кажете ми на коя игра да качвам. На такова. Изгубих си мисълта. Дали да го качвам клипа, който го заснех с това. С MaGamesBG и Лайка Добри. Вчера тримата събихме яко здраво. И какво да ви кажа, това е. Чао!